Здравейте, приятели! След напредването на годината, вече на края на зимата, мисля, че е време да обърнем внимание на един по-готин, по-техничен, по-фин риболов, а именно риболова на тайръвър. Така че днес, според прогнозите, ни очаква един прекрасен, слънчев и тих ден. Отделили сме го изцяло на това невероятно забавление, наречено тайръвър, с идеята да преследваме червените риби, като фагрито и коронатото. Дай Боже да докачим и някоя синегрида, но основното ни предизвикателство ще бъде да хванем риби на тайръвър с помощта на прецизния сонар, с помощта на нашите знания и с помощта на качествените и специализираните къми за тайръвър. Така че времето е на наша страна, пожелайте ни успех в началото на деня и нека си стиснем ръцете с победа в края му. Един от най-помнящите си, един от най-готините начини да стартираш риболова и още да започне деня на един риболовец е още с спирането, с първото пускане да ти клъвне риба и то голяма риба. Не знам повече какво да кажа. Буквално намалихме скоростта, включих сонара, видях една риба, казах пускай и в момента, в който примамката стигна дъното, тази риба взе. Красива работа. Не искам да казвам нищо, но съм на 140 метра от 90 възможно. Чакай сега, не бързай да говориш. Ето тук е. Мога да го кажеш сега. На 150 метра съм от 90 метра дълбочина. И какво видяхме? Една чертичка, Една чертичка, една паежина. Да. И с първото пускане за деня нещата се случват. Така трябва да бъде. Така трябва да започне деня на всеки рибар. Точно така. С първото пускане. Абсолютно. Много хубаво рибата. Кога трябва да почнеш да вадиш някакъв момент? Аз съм на 100 и... Той е далече, ама в даден момент... Аз съм много далеч. Малек сега като пусна на урани. Ще търси директен полет от... От Тбилиси за Самотрак. Да. Чудна работа. Зелено. 60 метра ми я взел. По-добре. Няма сега. Ще я спреме за малко, за да мога да извада кепа. Изведи ми една макара, с тези 100 метра нищо не правя, както взимат, само ще направи дрънно начало. Аз не мога да те разбера. Ти се напъваш да хванеш риба, а си вечно неподготвен. Дай ми това, дай ми онова. Колко остава, Рома? Далеч съм още. Тук сме подготвили кепа. Много красив лилав. Каква е тази мода от мен или видяхте сте лилави кепови? Абе, учим се от най-добрите. Още 60 метра. Пускай долу. Пускай долу. Там където си пускай. Пускай. Ами ето това е най-доброто начало на деня на всеки един риболовец. Да ви кажа, стигаш до едно място, намаляваш скоростта, виждаш на риба и кажеш пускай и вижте какво става.
Ето. Бързо се случват нещата. Бързичко. Да. На фона на изгрева прекрасна гледка. Много хубава риба. Така по усещания над 5 кг. Дано. Над Аз 5. ти пожелавам да е 7. Сега ще видим какъв е късмет. За мен е между 4 и 5 кг фагри. Да. Иначе да ви покажа как се случват нещата. Ето. Как се виждат. Ето тук имаме втори показания. И втори кандидат. Ето там се е скрил. Ето тук. Сянка. Така. И той е красив на фона на изгрева. Ама не му стига много влакно, как се оказа. Каза, аз съм до 80 метра, защото имам 100 метра влакно. И така се получават нещата понякога. Едни гледат, а други ловят. Колко става трумба? 30 напред. Добре, чакай да дойдем да направим подводни кадри. Нямаш кълъвче, бе. Не трябва такива смешни работи. Ние сме професионалисти, брат. Защо не ме снимате, че я съм хванал, а? Хвана ли? Браво! Ние направим много. Да взима аванс. Нека да си взима. Като иска да си взима. Румба, кажи ми сега, видиш? Зелено. Добре, че е малко. А? Добре, че може да е малко. Зеленето нещо трябва да влезе. И има 10 метра червено след това. Като влезе зеления, зелено и 10 метра червено и повод. Значи е сега на 25 метра. Боги да ти взима аванс, не я бързи. Умишлено оставам без редакция непрекъснато почти цялото видео, за да може да видите атмосферата на лодката, техниката на вадене и начина по който тези риби се вадят. Това също е толкова важно, колкото да знаете всичко за такъмите, за монтажа и за начина на разчитане на сонара. Значи вече е на 15-17. Колко казваш, че? Между 4 и 5 кг фагри. И ни остават 10 метра. 10 метра. Да видим, ще се види ли? Няма ли да се види сега? Ще се види. Всичко ще си дойде на местото. Ето хорото. Ето е рибата. Чудесно! Чудесно фагри! Давай го насам. Опа! Чай, не мога с една ръка да го взема. Една къса петичка. Да, една къса петичка. Румба, една усмивка да ходим да снимаме и други участник. Ай, оправих се. Чакайте, че тук междувременно пак имаме участник. Ето, ясно си е. Колко ти остават още? То е с малка, ама всяко начало е трудно. Колко ти остава? И ти си на фагри. Малко ми остава. Няма да видим. Готов. Така, браво! Сутринта, момчето сутринта каза, кажи ми сега дали ще хванаме. И аз му казах, ще хванем.
Шухче. Не, погрей. Просто цвета му е страна. Добро начало, 2 риби за 5 минути. Съвсем леко към мен я потегни. Браво. Много красиво. Чудесно. Не ти. Една идея назад, Губи. Назад. Така. Какви сте хубавци. Аз лично винаги отделям време и за доброто заснемане на улова. Това е важно, защото след години ще извиква във вас същите емоции, които сте преживели. След снимките, единственото, което ни остава е да се върнем обратно към точката, на която клъвна рибата на Румен, така че се отиваме натам и пускаме отново. Дръжки. Не знам дали ще фане 360-ката, май не. Поредната. Гуги този път. Това е мястото на Гуги. Да. Не я набирай, до края остави си влакно, да може да оперираш звеица. Така... Диги сега с пръчката. С пръчката диги и си гребни. Закач ли беше това? Да. Браво, Гуги! Браво! Не голямо килце. Много сърце. Да. Виж къде излязоха мехури. Да. Кепа. Още 20 метра. По-бързо добавиш по-скоро към. Каквото е това? Що излиза? Оправяш ли сам? Да, това е такова пусна. Само че да дръжката нагоре, ако може. Изваждането на този камък, който наблюдавате в момента от мен, е всъщност доста важно, защото показва състава на дъното. А защо е толкова важно, може да разберете, ако изгледате целият филм до края. Подробно ще ви обясня колко е важен елемента, който виждате в момента. Майстора! Красив, покажи го. Виж по-хубаво дъно. На това дъно живеят фагритите. Като тая работа. Тия малки коралчета. Тия малки коралчета са дом на скаридите и на малки рачета и фагритите ходят да ги ядат. Ето тук преследваме, виж сега го. Ето тук ловиме рибите покрай този ръв. Така, значи после ще се пуснем отгоре, тук. От тази страна рядко съм ловил, но е тук да седат и отгоре е в този край. Аз без 3D така ще виждам. Не. Сам не. Ама значи гледа, не ще ни продаде един тъпсонар. Ама той пенсионер не ти върши работа. Да, аз мога да ти продам какъвто Той ще желаеш. продаде момчето. Искам едно телевизорче, май така и това да вижда. Там у нея така и че не им разбирам на дана, ъгли. Виж сега, виждаш ли как се виждат риби? Ето е риба. Няма се Ама и оттам има риба, така ли? Така, сега са точно под нас. Тази сонда гледа точно под нас, с това гледаме по 100 метра в страни, в случая по 80-90. Ето ги рибите. Направо няма да се занимаваме, от ти отпред пуска.
Да видим какви ще ги направим. Васите и Иван са превъзбудили. Така е. Ще тръгват. Виждате колко бързо и лесно може да се намерят рибите с хубав сонар и най-вече с хубав сонар, когато знаете как да го използвате. Ще се опитам в отделно видео да ви обясня точно какви са предимствата на тази система и как се работи с тази система и най-вече да ви го покажа в действие, в реално действие, в реален риболов. Какво се вижда на сонара и какво се случва с примамките и извъдицата. Ма за сметка на това е по-неудобно. Към колко пари е горе-долу? Кое? Скъпа е. Нищо ефтино няма. Виж са как пуснахме малко зад рибите. Отминахме или ни предстоят? Заплюли си я. Те са две. Румба ще има и за мене. Тук ред няма. Да. Така се прави. Да. Това прави си. Да, с предимство, на честно предимство имаш. Рибите са само две, а ние сме трима. Какво ще правим сега, не знам. Айде, браво, Румба. Кафялото си е кафяло, това е. Няма тънмън. Това беше изцяло онлайн, нали знаеш? Да. Ще трябва да вада вече. Объркаме. Ами, какво да ви кажа, приятели? Румен е с нечестно предимство, просто лови на кафял. В това слънчево време и тиха вода, този цвят просто действа безотказно. Това е истината. Каквото и да си говориме, този цвят сме го мислили точно за такива условия. Кой това вади? Как става цигара мастина? Ти си постоянно с цигара, само да ти кажа. Не знам кога си без, за да те снимам без цигара. Чакай лека да нагласим. Еми ето. Видя се кълването, това ще видите и ваденето. Ако се чуете какво вадиме, сега ще ви покажа това, което вадиме. Само секундичка. Ето го тука. Сега ще ви върна малко назад в историята. Ето ги рибите. И колко хубаво се виждат. Две бяха, ама взехме само една. Нечестно предимство на нас. Да. Колко остава, Румба? 50. Има си. Не бе, по-малко. Лава от полево, 30. То скеп ще излезе ли? Ай, тук ти го оставам, виж. Добре. С прав зелено.
Ако искаш, мога да нещо. Добре. И така. Защото ето червеното влизам. Скафяло вълфрамче, скафяло октоподче, лови такива риби. Дори е красиво. Дори е красиво. Нико. Най-доброто. Нямаш търпена снимчица с телефонче. Така да правя малко сухому. Много далеч. То ще върне към тях, хайде. Ще се вържам. Тя точно отдолу риба. Виж как е чертай, хвили. Да. Виж как е чертай на черта. Еми, като я фанаме ще я видим. Отдолу е в страни на лъча. Защото е дава рехава, а пък Да. е хубава риба. Точно отдолу седи мама и стар. Сега, който падне ги взима. Аз съм с 150 грама. Гуги е долу. Други долу. Висиш от... Знаеш какво? Аз между другото тук толкова риболов съм тук един месец и нещо тук по тези места, Иво. Нямам нито една синегрия, това първо синегрия. Еми, те си влизат вече към брега тия синегриди. Идва пролетта. Колкото и да ми се струва далечно, тук си е пролет, ранна пролет. Иначе ловихме синегриди там тогава с Деси и с Влади. Не помня, що беше един месец на големия. Да. Ма, синегридата е странно животно. Тази синегрида може да я хванеш абсолютно навсякъде. На всякаква дълбочина. В момента има синегриди и на 200 метра и на 20 метра дълбочина. Да, това е. Но тук специално не бях ловил. Те затова са такъв голям диапазон от цветове различни, като окраска, според хабитата, в който живеят. По принцип, те ярко-сините, дето са от Левски, нали са, не, те са по принцип, да, те са плитко живеещи. А те, които живеят на дълбоко, са златисто-червеникави, Да, леко виолетови. Да, виолетови и наситени цветове. Да.
Много трябва да Но аз съм виждал всякакви, виждал съм тъмно-сини, виждал съм зелени, буквално. Това е долу там. Да. Там има повече разнообразие. И аз там. Хубаво слизаме. Ще оставим дрейф. Това нещо, виждаш ли го на сонара, се вижда много добре как има инста палца, когато скалата е... Да. Това са много хубави места за синегрида. На Йонийско море това са топ места за синегрида, които имат тераси. Служи една точка тук, бе. За какво да слагам? Аз мястото си го знам. Това е от южния край, това е от западния край. Да. Отгоре баш. Към края. Аз имам точка и аз тук, ама там в жълто. Тук риболова ми е бил винаги или покрай ръба като твоя, или отгоре, като слизам по тази страна. Моето е чак в жълтото. Точката е по-в средата между твоите и двете и по-на, Да. и по-на запад. Тук в района има и... Имам точка там, моята си. Хубаво, че се видя и състава на дъното, тия камъчета трага на дъното, ето го каза оня. Димитри Спиров. Това е дъно за фагрите. Когато има в пинята такива камъчета забити. Да растат корабчета. Тук се появи една отметка. Аз съм. Добре. Важно да е в лодката, нищо повече.